Ново клипче с нашите участници Адела и Бела. Едно много просто клипче. Играй с Бела. Да захапа. Не, хапът ли? Това е едно клипче, което ние да говорим. Не, махни. И се провали. Аз гледам да не ги хващам много. Обаче те се събърчкат. Се трасни от цветята. Пречите. Пусна по-нагоре. Wait, let's run. Ютубът няма много. Не пречи. Да, тя и без това се вижда в всичките клипове. Бела! Бела! Бела. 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 Ела. Бела. Как я хващате? Еми лесно. Тя като се пробори или почва да гони. Се сега като се хваща. Да. Ще подлъжа. Хванах я. Чакай да я снимаме в кадър. Хубавичко. Тя иска да си играе с Ади. Не. Бела. Много малка. Не! Не е дружелюбно да така. Бела. Обичам те. Белка. Да подкачаш на 4 крака, но не иска. Обикновено подкачаш на 3 крака. Кой се иска да кеки? Кой се иска? Ади ли да си играеш? Бела. Ей, Ади палека. Белка, скачай върху нея и просете едно. Пикае! Не бе, пикае бе! Тя сега тушка на Бел. Пикнята е там. Така, това беше от нас за тази вечер. Това бяха нашите участници Адела и Бела. Вече те трябва да лягат да спят. Лека нощ!